Здравейте, аз съм Фончо и това е първия ми видеоклип на Hero Zero. Днес ще играем Hero Zero. И така, както виждате тук в първото играче. Аз съм 36 левел, 36 ниво. И тук в първото ми играче виждаме едно злодейче. Жокера, който ще го пуска не се минава. Имаме загуба от 47 лева, естествено. И така, сега ако това не го бия. Не съм сигурен. Ще се пъвам, пък какво стане? Да, на 279 живота. Както винаги на коса ми минава. Я да видим всъщност на кое място на класацията по ниво. И така, не сме на първо, което е лошо. Този го знам това. Той е много силен, тъй че въобще не искам да ви показвам. Той е много. Не знам на колко, как така ме бил толкова. Че няма нищо, така. Бият до сега. Ето на мене. Имам 280 сила. Влияе на щата, може да четете, тъй че си го прочетете, защото ме мързи да чета. Така, това тук глупости, изразливост, т.е. живота ми. Тук интелект, колко процента шанс имам също. Там, процент. Влияе на чистотата на критическите удари. Да, глупости. Влияе на чистотата на избягването на противниките удари, да, може да четете, забравих. Всъщност може да сте мънички още, не може да четете, извинете. Тук това е отборът ми, аз съм лидер, голям гъс, естествено се казва. Прекрасно име, както ви да видите. И така. Няма сега да минавам, защото искам да ви покажа специалните ми мисии. Какво се пътува и къде е ли. Сега ще питам един до мене, кое да почна. Какво се пътува или къде е Лили? Да завърши. Какво се пътува? Да почна? Да. Окей, така, да видим дали ще го убиеме. Той е едва ли, понеже той е 400 ниво, съм 36. Ето, мале, това ме е смачкал. Както може да видите тук, къде се сочи с мишката, 280 живота. Стила, мале, имаме голяма разлика. Така че, още малко ви остава. Докато го бия. Добре, ще пуснем така. И така. Сега какво ще правя? Сега ще чакам да... След малко ще ви пусна. След малко пак ще пусна това видео, само да ви свърши и докато горято стрепа злодея. И така. Добре, след малко се връщам. Дръж малко. Така, здравейте пак. И така. Трепаме злодея тук, жокера. И така. Мерих ефикасен начин да си сложа микрофона, без никой да ми го държи. Не ми го дръж! И така, злодея, сега ще го убия. Стига бе! Как така? Колко живота съм му взел? Защо не го съм го убил бе? Той имал 56 милиона живот. Стига. Аз колко имам? Аз имам 2940. Още малко ми остава. Всъщност злодея представлява такъв, който се появява много рядко. И всички общо, цялото Hero Zero, го трепат едновременно. Тоест всички, които са на линия, и които са го видяли. И така, заедно, трепаме злодея, ако победи. И ако победим злодея, докато не е избягал, т.е. стават още, не знам, не мога да сега толкова време. Си такова най-слабия, за да ми покажа как бия. Ако изобщо бия. То по-много силен най-слабия ми. Бих. Ха-ха-ха! И да видим класацията. Да. Така. Ниво. Така. Чакайте, идваме. Сега. Така, значи. Тук, най-силният отбор. Най-силните отбори са лудикатерите, естествено, на първо място. Отровните пънички, които бяха преди Get Out. Знам защо си прекръстиха на отровните пънички. За да в сървър 2, не ми се обяснява. Просто си прекръстиха на отровните пънички. Удари са трети и дивана е... Как така удари са трети? Добре, по развитие. Удари. Те са едни големи там. 17 годишни. И така. Сега.
Така, по развитие, естествено, пак логиката. Всъщност всички са равни трите по развитие, поне всички са на 100%, както може да видите. Така, послава, те да видим, сега да ви представя логикаторите си. 257 нива, много са. 30 са, така че не ми са. Така. И така. Така, тук малко затваряме и отваряме вратата. Да, и трябва да събирам за ето това нещо. 4 плънички ми трябва, имам само 2. Те или се купуват, или се събират от дни. Тук са ми героичните подвизи, които трябва. Така. И така. И така да видим колко атаки по злодеи ми остават да се мина мисия. То ми 100 трябва. Нещо такова. Да, 100 атаки по злодея, аз имам 53 само. Какво ще ми даде? Само 3 точки за показатели. Аз стига пълна глупост. Така, тук имам 50 дни от неактивност. Добре. И така, след малко ще се зареди. И така. Искам да ви разкажа, да обясня всички играчи в своя отбор, да бъдат щастливи. Да съм ги показал в моят видеоклип, не че ще го гледат те, ама за път те зад мен правят някакви глупости. Може ли едно? Да, може. Така, и сега ще имам дъвка. Дай. Ще дам. Добре. Много са вкусни. Добре, така. Значи, това е хубавия. Който отзад тъпе. Не е влизал от 8. Утре ще го изгоня, ако не се влизал. От отбора. Който е толкова слаб за йодите си. Тук ще го е написал в описанието. си. Красив, не е много силен хубавец. Добре, прекрасен хубавец. Санити. Сега много ми помага в отбора. Много така, обаче ми последък не е онлайн, понеже според мен играе в сервер 2. Така. Така голям гъс. Това е флипера, един пълен гъс. Мътни лета, мъртисата. Това е Колю. Ако му познаете от моите видеоклипа. Ето колко е малък. Нищо, че е 25 лева, ама аз съм по-силен от него. Изчакам 6 минути и ще го атакувам. Това е гангстър. Също гъс, голям гъс. Добре, пак го направихте. Добре, пак го направихме. Добре, така. Сериозно ли казвам? Чакай, сериозно ми го казвам. Няма да затварям. Добре, така имаме комуникация. Ей така. Затвори вратата. Не трябва да затваряме вратата. Добре. Ама ти се чуваш. В видеоклипа ми, който в момента върви. Вярно, че. Сега пак не съм губил. Пак искам да губя. Така. Да, вярно. Бях тръгнал да показвам футбола. Така, това е Съкъс. Който всъщност съм аз, нали знаете. Моите видеоклипа. Съкъсчо. Красавец. Както знаете. И така спирам за малко да се обяснявам тук с баща ми. Добре, пак здравейте. Така малко глупости говоря. Така. Сега Чикатило, което също... колко време не е влизал? Днеска е влизал Чикатило. Супер, значи. Слаб е. Много силен. Добре, за 25 ниво, що? Няма бустер, така че ще мълчете. Много е добър за без бустер, така че... Гледнете Чикатило без бустер, което му увеличава с 25% всички показатели. И погледнете флипера. И замислете кой е по-силен. С флипера с бустер 25%. Много тъп. Така, сега. Нищо, че той е до мене. Така. This man. Че това... Тая пъпка много ме кефи тук. Така. Това е много готино. Прекрасен е. Така. Ето, This man стои до мене, може да обясни нещо за героя си. Какво представлява вашия герой?
Ами това, което тук ще каза, че е пъпка, не е пъпка, а бемка. Това е бемка, добре. Искам да питам. Това е някаква Азис, нещо от Азис идва това Азис мен. Да. Да, ама Азис май не прилича много на Азис. Това е Азис. Да прилича на Азис. Добре, така, значи Азис мен не прилича. Обичам чалга, ама... Не обичаш чалга? Бас, идиот. Добре, така. Мисля това, че да е моят видеоклип. Така, довиждане. Това бях аз, Флончо. Първият епизод на Hero Zero. Довиждане. Чао. Довиждане. Това бях аз, Флончо. Чао.